Днес ще ви представя древният български календар. Той е един от най-точните и вечни календари, които учените от ЮНЕСКО били виждали. Те били поразени от гениалното решение на математическата задача с чапатото число 365. Докато астролозите на шумерската, египетската, китайската, индийската цивилизация им се е налагало да прекрояват календарите си династия след династия, календарът на древните българи е бил абсолютно точен и вечен. Ние сме направили бронзов плакет на този календар и сме го поставили в дървена кутия с сертификат за ръчна изработка и кратко описание за него. Този календар е символ на точност, дългосрочност, вечност в взаимоотношенията. Ако се интересувате от такъв вид подарък, свържете се с консултант на Treasure България.